Здравейте отново. Сега ще покажа отново hackthejevot.com. Вижте колко пари имам. Това е Юлия Митко Студио. Да, Юлия Митко Студио. То ще си го пише Митко. Ето от тук. Вижте точно от Mustayas, blogsport.com, hackthejevot.com пишете и вижте тук има всякакви пароли, колко минути, колко жълтици искате. Стъпките са прости. Здравейте, от този блог може да получите безплатни мини на живот.com, за да ги получите след инструкциите. Да. И вие ще го прочетете. Това е от мен. От Митко... Митко, какво ще кажеш? Ще кажа, че това ще е готино. Че това е готино. Между другото, наистина. Много е готино. Тук има разни коментари. Тя този път вече ще остави линк към профила ми. Посетете го, абонирайте се. Това ще кажа. Добре, до скоро.